Не забравяйте да се абонирате за канала ни от червения бутон и камбанката под клипа. Благодарим ви! Здравейте на всички! Днес ще си приготвим един изключително вкусен и много лесен за приготвяне картофено гретен, който ще изглежда по ето този начин на финала. За рецептата ще са ни нужни. Тук имам картофи, прясно мляко, яйца, магданоз, краве масло, брашно, кашкавал сирене и един зеленчуков бульон. Нужните продукти и количества ще намерите отдолу в описанието. Най-напред в дълбока и широка тенджера си наливаме толкова вода, колкото да покрие картофите. Оставяме водата да кипне, добавяме една чайна лъжичка сол, след което си добавяме картофите, които ще бланшираме за 10-15 минути, като те трябва да са полусварени и в никакъв случай напълно сварени. Следващата стъпка от нашата рецепта е в малка купичка да си разбием яйцата, които трябва да са на стайна температура, докато се получи еднородна смес. След това в отделна малка тенджерка или касеролка си разтапяме маслото. Трябва да си го разтопим на среден огън. В моя случай съм включил котлона на 6-та степен от 9 възможни. Разтапяме го търпеливо, след което към него си добавяме брашното. Бъркаме добре, така че да се получи паста без бучки, след което започваме да си добавяме и прясното мляко, което също трябва да е на стайна температура. Най-напред добавяме половината прясно мляко и бъркаме, след което добавяме и втората половина прясно мляко. И така в продължение на 7-8 минути, бъркайки, вече увеличили степента на котлона, бъркаме докато нашата смес се сгъсти и се получи консистенция на сос, която трябва да изглежда по ето този начин. Оставяме в същата тенджерка настрани соса да изстива. Следващата стъпка е да си нарежем вече полусварените картофи на тънки филийки. За тази цел ще използвам кухненско ренде. Разбира се, можем да си нарежем с помощта на нож картофите на филийки, които трябва да изглеждат по ето този начин. Единственото, което ни остана, е да си сгубим огретена, като преди това към вече полуизстиналия сос си добавям яйцата, които разбих по-рано. Бъркам за няколко минути или докато се получи еднородна смес. Яйчената смес трябва да е на стайна температура, докато сместа, която приготвихме на котлона, трябва да е поне малко изстинала. Последната стъпка е да се сгубим нашия огретен. Омазняваме си добре тавата, в която ще печем огретена, след което започваме да си редим тънките резани картофи. Редим ги един до друг, без да оставяме разстояние между тях. След като наредим първия ред, е време да си овкусим огретена. Аз ще си добавя сол и черен пипер. Трябва да внимаваме, ако черният пипер е прясно смолян, то той е доста лют, затова че си добавяме по-малко. След като овкусим с подправки по наш избор, си добавяме сиренето, като имаме предвид, че трябва да си добавим по-малко сол, ако сиренето е солено. Хубаво е да го пробваме преди това. След това повтаряме процедурата, отново си нареждаме картофите, отново вкусяваме с сол и черен пипер и накрая заливаме с яйчената смес, която е добре да си разпределим равномерно, за да се получи една приятна и равномерна коричка. Овкусяваме още веднъж, настъргваме си кашкавал и така тавата отива за 20 минути в предварителна загрята на 180 градуса фурна или до получаване на злати загар. Ето и на финала как изглежда нашия разкошен картофен огретен, който си поръсих с ситно нарязан магданоз. Приятен апетит! Ако клипът ви е допаднал, не забравяйте да му дадете палец нагоре и да го споделите в социалните мрежи с вашите приятели и роднини. Също така, не забравяйте да се абонирате за канала ни от синия бутон в средата и да оставите коментар за вашето мнение, препоръка или забележка отдолу в коментарите под клипа. Благодарим ви!